малко по-различно от останалите. Става дума за някои изключително отвратителни неща, като например лицемерието. Причината, поради която реших да направя този клип, беше една случка в Даскало, на която присъствах преди няколко дена. Всеки ден между тях се събираме около 9-10 момичета в задния двор. Всички от тях са изключително добри приятелки, или поне така си дрънкат една на друга, но това, което аз виждам, са всичко друго, но не приятелки. Този ден излизаме ние в междучасие и едно от момичетата от тази компания се беше бодисало косата. Питаше за мнение и се хвалеше. Нейните приятелки уж също много я харесаха и започнаха с комплиментите. Момичето се зарадва, че са харесали така, при което би звънеца за втори час и се запъти към класната си стая. В момента, в който буквално видяха гърба, някои от тях започнаха веднага да обсъждат как изглеждала, как изобщо ни отивала и как може изобщо да се направи така. А допреди малко говореха колко много я харесват. Подиграваха и се и се кискаха. Аз не знаех как точно да реагирам на тази ситуация, защото ми се стори изключително противна, но и същевременно смешна. Защото това е отвратително. И честно да ви кажа, подобни ситуации ме кара да се чудя дали е за смях или за плач. След това стръгнах оттам, а те се чудиха защо така съм реагирала. Стана ми наистина изключително неприятно, но най-лошото е, че това не е нещо, което се случва за първи път. Почудих се как наистина може да има толкова лицемерни хора и чак ми става тъжно. Когато нещо не ти харесва в мен, има смисъл да ми го кажеш в лицето, а не с гърба ми. Според мен е нужно да лицемерничиш и да говориш зад гърбовете на хората. Също така забелязвам огромната злоба и завист, която доста хора таят за себе си. Ще ви дам един пример от вчера. Една приятелка в момента е с едно момче и много се обичат, много се харесват. Но много хора им завиждат за това нещо и опитват по всякакъв начин да ги разделят, като говорят глупости и неверни неща за момичето, което наистина не е такова. Само и само за да ги разделят и това е ужасно. Вместо да се обичаме и да си помагаме, повечето хора гледат как да направят мръсно на другия и винаги гледат в чуждата паница. Защо други има повече пред мен? Защото може би се е потрудил повече от теб, за да ги има. Ако ги има не от труд, то тогава мисля, че не ти дадат пари, от които нощно време да не можеш да спиш спокойно. Защо е по-красив от мен? Защото може би се грижи за външния си вид малко повече от теб. Вместо да злобееш за нечия чужда красота, по-добре да направиш нещо по-смислено, като например да подобриш това, което не харесва в себе си. Ако се чувстваш пълничка, отслабни. Ако не харесваш косата си, пострижи я или я боядисай. А ако имаш пъпки, погрижи се за тях. Все има нещо, с което можеш да се млажиш и които помагат. Просто направи нещо нещата, които не харесваш в себе си. И спри да избиваш собствените си комплекси върху останалите хора. Не ги карай те да страдат заради глупостта ви. Просто не знаете кой как би го изживял. Има хора, които са прекалено чувствителни, много лесно могат да се засегнат, натъжат, а дори да стигнат до фаза, в която да намразят себе си. А това просто не знаете докъде би могло да ги доведе. Има толкова деца, които в много крехка възраст са били малтретирани и обиждани и подигравани от своите съученици. Какъвто и да е човека срещу теб, никой не ти дава право да го караш да чувства като едно нищо. Какъвто и да е. Всеки за себе си е уникален, красив и различен. Всеки си решава как да живее живота си, всеки решава как иска да изглежда. Тези неща са личен избор, в които ти нямаш право да се месиш. А какво става до това да съдиш или да обиждаш? Има още толкова неща, които бих искала да кажа по тази тема, но ще го оставя за друг път. Просто запомнете, че сте много по-красиви, отколкото си мислите, и сте много по-умни и талантливи, отколкото се представяте. И също така, не забравяйте, че всеки може да е лош. Бъди ти различния, който ще бъде добър за останалите. Нали знаете, светът, за да стане едно по-добро място, е нужно всеки един от нас да се погледне в огледалото и да направи промяната. Това беше от мен за днес. Надявам се този клип да ви е харесал. Ако клиповете ми ви харесват, можете да харесате страницата ми във Facebook Бей Мирелка, можете да се абонирате за мен в YouTube и също така можете да разгледате профил ми в VBOX. И това е. Чао!